ако в края на първенството, т.е. през лятото, след един изключително така силен твой сезон, ти се превърнеш в така обект на трансферен интерес и от Лудогорец, и от Левски. И получиш две оферти. Дай Боже. Дай Боже. Обаче, Лудогорец са повече парите и разбира се, как да кажа, удоволствието, шанса, предизвикателството да играеш в групите за влизане в Шампионската лига. Кое ще натежи повече върху везната? Любовта към Левски и прекрасните спомени от Герена или чисто професионално повече пари и шанс за Шампионска лига? Значи, ако ме бяхте попитали този въпрос преди 3 години, когато още не се бях свързал за първи път с Левски, щях със сигурност да отговоря Левски. В момента обаче със сигурност ще кажа Лудогорец, не заради финансовата част, а заради от кариерна гледна точка. Лудогорец в момента, както казах, че е облика на българския футбол и всеки би се радвал да играе там. Така че в момента, пак ще кажа, бих избрал Лудогорец.